Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, с книжовността, та сила нова, ти чест и слава поднови. Думи, които всеки българин знае от момента на пристъпването в училищния праг за първи път. Думи, които често пъти използваме наизуст, без дори да се замислим за смисъла и гордостта, която носят. 24 май е възторжен и паметен ден, в който всички българи почитат силата на просветата и се покланят пред магическата мощ на писаното слово, символ на достоинство, традиция и духовност. Това е денят на буквите, на просветата, на духа и на гордостта на Твореца написал, че и ние сме дали нещо на света, на вси славяни книги да четат. Това е денят, в който по-емоционално усещаме себе си като неделима част от световната цивилизация, защото българското слово от древни времена има своята писменост, своя знак върху културното минало, настояще и бъдеще на света. В този ден се прекланяме и пред учителите, които с душа и слово всеотдайно и неуморно изграждат духовната крепост на знанието. Славянската писменост е уникален духовен подвиг. В един свят на насилие и битки, славянските първоучители, светите братя равноапостоли Кирил и Методий, показали какво означава да бъдеш войн на духа, да имаш вяра и да отстояваш кауза. България е била и велика, и могъща, и слаба, и потъпквана. Едни владетели са завоювали големи територии, други са ги губели. Но тази духовна територия, която двамата братя са завоювали за нас, никой никога няма да ни отнеме. Славянската писменост е нашият исторически белег. Чрез силата на словото и натрупаното книжовно богатство, средновековната българска държава е станала достойна част на християнската цивилизация. Чрез силата на словото, в зората на възраждането, заспалият народ е призован да прогледне за съдбините си. Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Раковски, Ботев са знаели, че без силен глас няма народна свяст. Върви, народе възродени, към светли бъднини върви. Духовно се нарежда народът ни, чрез писаното слово и просветата съгражда уникалния си културен облик. Днес кирилицата е най-дълбокият печат на колективната ни идентичност. Напред, науката е слънце, което в душите грее, е израз на вярата, че на всеки човек, че на човешкото изобщо е изначално потребно да се учи, да чете книги и да се просвещава. Всеки първокласник, който изписва със старание началните букви и прочита първите си изречения, чества величието на духовния подвиг. С четенето и писането той полага основите на онази душевна култура, която ще го направи човек. Нека в деня на просветата и книжнината да кажем, че да сътворяваме себе си е предизвикателство, на което трябва да отговаряме. Да се упражняваме в духовното означава да творим в главите си свят, а в сърцата си светлина. Затова словото и културата са нашата отговорност. Ако искаме да бъдем възроден народ, трябва като грижовни стопани да обработваме браздата на културата, да развиваме и обогатяваме езика. Да знаем, че словото е дихание, да не позволяваме да ни завладее естествената склонност към лесен и приятен живот, да се съпротивляваме срещу менталитета на пошлото и посредственото, срещу бездушието и грубостта.
Да запазим жив пламъка на духовното безпокойство, да се радваме на децата, но да знаем, че наша отговорност е да ги направим образовани, което означава само едно – да дадем шанс на ума им, защото ума е щастлив дар от Бога, който сме длъжни да преумножаваме и облагородяваме. И всъщност, това, което в продължение на десетилетия празнува българския човек, е именно убеждението, че знанието е сила. И още по-важно, достъпна за всеки го сила, която е променила и ще продължава да променя света към по-добро. Затова се връщаме към стиховете на Стоян Михайловски, защото те гледат в бъдещето, защото знанието винаги гледа в бъдещето. Поклон пред всички вас, съвременни просветители, учители, творци, хора на свободното слово. Имайте сили да продължите да втъкавате в идните поколения своите знания, душа и любов. На вас, скъпи деца, помнете, обичайте и използвайте своя роден език. Честит празник! Родна реч, у майна сладка, що звучиш на иврит край мен. Родна реч на мама и на татка, реч, то мовя всеки ден. Казвам ти, когато пея, в радостни игри ехти, вечер приказки на нея баба тихо ми реди. И над книгата унесен, тя родна реч ми пак шепти, милва като нежна песен, като утрин звън трепти. Братските народи с букви кой дари, Кирил и Методи, братята добри, днесен си вие цялата страна, гордо славим ние тези имена. Звуци край мене се леят, идват от извор дълбок, влизат в ръща ми и пеят, като планински поток. Дали ни двамата братия, азбуката стройни в ръце, мизали буквички злато, с острото паче праце. Как е звучно и красиво българската реч, като билка ме опива, води ме далеч, с нея миналата слава, песенно звъни и с надежди взарява бъдните ви дни. Азбуката мила, кой с любов дарини, кой ни даде сила в ромските години, кой родо славянски с писмено събуди, кой просветлината върната ни води, славянските братя Кирил и Методи. Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубост и блага, обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, дни велики, славно време, син съм на земята красна, син съм на юнашко племе.